Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5. Тъй като видях, че предното мод ревю ви хареса, реших да направя още едно. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че може да използвате промокода PACTA за 10% отстъпка на всички продукти в OZON.BG. Също така, ако искате още мод ревюта, щупете лайк бутона и ако не сте се абонирали, може да го направите като си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. А сега нека ви покажа и днешното модче. Когато натиснем F5, се отваря полис менюто. Точно така, днес ще бъдем полицай. Първото под меню, което имаме, е да си изберем какъв да бъдем. Можем да бъдем такъв полицай, можем да бъдем някакъв си парк рейнджър. Имаме шериф, който обаче на мен лично не ми харесва. Имаме полицай, който е по магистралата, SWAT, такъв за трафика. Имаме такъв, който е в затвора. Охрана, следва химическа охрана. И накрая имаме полицай от North Yankton. Оле-ле, с дебелия кожух и погледнете значката как му се клати. Това, което ще бъда аз обаче, е секси полицайка. Какво каза? Ти току-що прегази полицай. What? Колко нагли хора има. Даже катастрофира. Оле-ле, засече и трамвая. Избяга. Използвам се този път. След което имаме Player Options, откъдето можем да се хилваме, да си даваме броня и да си чистим дрехите. Под него имаме Partner Menu. Можем да си включим едно партньорче. Още едно партньорче. И така мога да събера много партньори около себе си. Тази жена тук седи и гледа и не разбира какво се случва. Държи вкусен донат в ръката, който искам да й го взема. Това беше най-грубото нещо, което съм виждал от жена. Полицайката наби глава на тази. Мога ли да й взема доната поне? Моля ти се. О, не. Този тук трябва да бъда арестуван. Така. Приятел, тъй като не знам къде са белезниците, ще те сритам хубаво. Мале, тая жена как се бие само. Оле-ле, като спартанеца. Добре, приключихме го. След което имаме меню за спаунване на полицейски коли. Имаме този джип, имаме лайфгард, круизъра, друг круизър и трети круизър. Това е четвърти, който обаче е такъв скрит, а именно цивилен. След което имаме моторче, ван, рейнджър, стар круизър, уоу, джипче. Ооо, това ми харесва. Снежно джипче! Брей! Не знаех, че го има. Уникално. Сноу круизър. Хеликоптер. Лодка. И чарджера, който е най-модерната кола, може би. И какво направиха тези, бе? What? What? Запалиха ми колата, това нещо ще гръмне. Аз се махам от тука, напускам, бягам. Също така имате няколко готини опции за колата. А именно имате опция за моментален ремонт. И ето сега, например, предното стъкло е счупено. Бум, като нова е. Имате да си я измиете, така че ако е мръсна. Видяхте, съвсем малко я бях карал и вече беше станала леко прашна. Също така може да отваряте и затваряте багажника. Да включвате сирена, само че тази кола не разполага с такава. Да гасите двигателя и съответно да го включвате. И ако искате, може да си изтриете колата. Имаме и меню за оръжия, само че не може да си вземате всичките едновременно, а трябва да си изберете само едно. И аз ще взема оръжията на SWAT тима. И сега нека ги разгледаме. Имаме този пистолет и стънтгъна, който е много як между другото. Нека ви демонстрирам как работи. Да речем ето тази тук жена. Сега ще бъде изпържена. И якото на това оръжие е, че няма амуниции и може да го използвате колкото си искате. Доближаваме се до този човек. Той не знае какво ще му се случи. 3, 2, 1. А, тръгна да бяга. Оу, отдалеч го уцелих с тока обаче. Имаме обикновен автомат, помпа, палка и фенерче. Също така имаме газ и флеер. Ако някой не знае какво е флеерът, това е ето това нещо, което дава сигнал или нещо подобно.
Не помня как беше точно на български. Можем да си направим димно парти. Оле-ле, мале. Аз вместо полицай, по-скоро станах вандал. Какво мислите вие по въпроса? Чист вандал съм, нали? След това имаме едни много интересни инструменти. Именно, мога да слагам ето такива и да спрат движението. Така, нека видим обаче дали колите ще спрат, след като тези знаци са поставени. По-скоро конуси. Спри! Ами тази жена се опита да мине през тях, само че, както виждате, те са здрави като камък. Също така имаме някаква бариера. Охо, тези бариери са уникални. Ето ги, малко криво ги поставих, но с тях можем да си правим писти и някакви подобни неща. Или просто да затваряме пътища. И последното нещо е ето тази бариера, която е с стрелка. Съответно в момента сочи на дясно. Или по-скоро на обратно. Защото много криво съм ги сложил. Оу, този успя да премине. Леле-леле, аз създавам препятствия за движението. Имаме и телепортейшън меню. Съответно, можем да отидем в някоя от полицейските станции. Еха, в участъка съм. Я да видим, има ли някой на работа? Или всички са в отпуск? Леле, то навсякъде е затворено, няма жив човек вътре. Това е следващата станция, в която обаче не можем да влезем. След нея следва Палето Бей Стейшън. Където отново не можем да влезем. И накрая идваме в най-голямата станция. Жалко, че и тук не можем да влезем. То хубаво не можем, но имаме двама човека, които можем да измъчим. Ах, не те оцелих. Този с костюма го искам. Ела тук, приятелю, няма къде да избягаш. О, вратата се отвори. Как тича толкова бързо, бе? Леле, как тича само? Погледнете го. А, оцелих те. Ха-ха. Оу. Той чак се уби, кръв пусна даже. Умря. Ами хора, това е всичко, което предлага този мод. Надявам се да ви е бил интересен и да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи ще може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!